се качиш още пак. Къде се качиш още пак? Илия! Дърпай го, гре! Айде. Илийка! Тръпни го, е! Дай въжето на Илия! Дай въжето на Илия да дърпа! Бакалов! Наляво, наляво! Семержев, горе искаш ли? Горе има къде да закача. Снимавай с дървото! Това е тяло запазено. Два пъти ако удряме и друг път ще го дърпаем. Запазено. Той беше излязъл от него. Откъде, бе? Тук тръпата по-въна, не? От дупката беше изляла, ма, не от баира. Дали не бъдат наметнат кълче. Аз да ти казвам, кажи го, Марио, кажи го. Здрави ли? Можи! Здрави ли, метки? Реклама, бе? Реклама? Съветки, давайте оттам, запасайте Гаре откачи. Няма той да се опъне още малко. Как сними го от тази. Дай. Нека проба, моля се. Давай, дай. Ево тук няма да мисля в кълта. Евгений, наляво, наляво. Не може да такова човек. Не, тук деца хората ще даде чак.